Послание към всеки, който се нарича християнин или евреин. Библията и Тората съдържат много стихове, които забраняват прелюбодеянието, пиенето на алкохол, яденето на свинско месо, кражбата, лъжата, измамата, лихварството, содомията, богохулството и поклонението на идоли, снимки и статуи. Всички тези забрани ще изпратят онези, които ги извършат, в огъня на ада, където ще останат завинаги. Ако избягвате забраните, които споменах, и не ги ангажирате, значи сте добре. Ще повдигна и темата за Исус, мир на праха му. Текстовете на Библията доказват, че Исус е човешко същество и пратеник от Бога. Да, той е роден от майка без майка и това е чудо, но Бог създаде Адам без майка и баща, а Бог създаде Ева, жената на Адам, мир на праха му, от реброто на Адам. Надявам се, че нашите братя християни и евреи ще знаят истината, че Бог е един и не е родил, и че Исус, синът на Мариям, мир на праха им, е бил пратеник и че е бил мюсюлманин като останалите пророци. Знаем, че нашите християнски братя не четат Библията, защото слушат лъжите на църквата и свещениците. Мои братя християни, ние мюсюлманите искаме добро за вас и да следвате религията на истината и вие да се върнете към религията на Бог и религията на всички пророци. Христос не е казал, че е Бог и не е казал да ми се поклониш. В Библията Христос се покланяше само на Бог. Мюсюлманите са истински християни, защото прилагат Божиите учения. Ние не обиждаме нашите братя християни, но искаме да влезем в диалог с тях и да ги помолим да четат Библията, защото тя съдържа истината. Оставете митовете за църквата и свещениците и знайте, че в Библията няма мит, че Христос е умрял за вашите грехове. За Бога, ако ти, християнин, си извършил престъпление в тази реалност, ти си този, който ще бъде наказан, а не Христос, който ще бъде наказан вместо теб. Моля ви да помислите и да разграничите правилното от грешното и да попитате дали Христос е направил това или не, ядене на свинско, пиене на алкохол, убийство и прелюбодеяние. Разумно ли е Божият пратеник да върши тези забранени действия? Търся прошка от всемогъщия Бог. Това са връзки към стихове, които забраняват поклонението на идоли, изображения и статуи, пиене на алкохол, прелюбодейство и ядене на свинско, както и стихове, които доказват, че Христос не е казал, че е Бог и че трябва да му се покланяте.